хора, аз съм Влади и сега гледаме кукушка. И така. Да. Сега търсим малко неща за храна. Ето ми го имаше един завал. Какво ми става, бе? Който беше пълен провал. Който да е започнал на училище. Дика. Търсим още една овца ми трябва. Айде бе, още една овца ми трябва. Къде са овцете, когато ти трябват? Чакайте да идем да вземем орден. Защото чужо дърво няма да събирам за орден. Може по-нататък в това ще направим хол. Да намерим айрон. Това мисля да го направя на епизоди, хора. Но просто или един ден няма да ми се качва, или един ден ще го направя твърде дълъг, че да не може да ми се качи. И ето една овца. Малко шумно. Тук ще си направя една кирка да съберем малничко камък. Само да влизаме в мината. Да, по-нататък ще влезем в мината. Сега като за начало трябва да си направя някакво ком. И така. Забирам за такова и така. Ще взема този ярден. Зомбите са пуснати на Easy Busy Lemon Squeezy. И малко зомбитата ме изнасилиха преди епизода. Това мога да кажа. И трябва да опеча малко чикен нитали. И ако имам достатъчно камъки, имам 9 камъка на мен. И ще направя една печка. И дърво малко имам. И 2 чикен нитала. Идват след малко. Да не през това време ще съберем още маничко камък. Но маничко камък. Защото има само едно камък. И това може да навреди. И после да хода. О, добре бе, много бързо ми падат бутчетата, бе. Не искам да кажете в коментарите, че искам да си използвам птицата и да си нахрана. Няма да го правя това. Аз не съм такъв. И така. Още маличко камък. И така. Можете да чувате звуци. Може да чувате звуци. Това е от баща ми. И така, чикен нителите са ми готови. Да, обаче няма да ги правя така. И взимаме си това. Защо па не копаш, бе? И така, обичам да започвам от начало. Срама вали. Не бе, изкарвам си малко от кирката. Заради лъд. Ще взема малко тикви, хора. Може да ми трябва тикви. Може да се направим банерчета. Ще събера добър брой. Да си имаме. Всичко може да ни потребва, хора. Вярвайте, каквото видите в вашия сервер го събирайте. Тук симпатикви.
Да. Я ми дай малко дезодорант да се нарежда. Хора, и сега се връщам. И сега се връщам. Аз по-това не мириш на нищо. Добре. И така. Така. Трябва да да... И това сега ще се Така сега ще ходим за още мъничко храна, тъй като видите, че ето, добре, как има малко прасе, няма големи прасета. Обяснете ми това. Не мога да намеря нещо храна, тук няма никаква растителност. Аз съм на 3 бутчета. Ето там виждам прасенце, крава виждам. Първо прасетата, че прасетата хранат по най-много. От скалата от 1 до 10 ти давам 10, обаче нещо в плейт контрола ми стара много трудно. Чувам пая. Откъде пая, бе? Презни пая. Ето ми гледате. Мале, колко много пържоли ми даде. Айде, ламна макраво. Добре, това ми даде кожа и пържола. Значи можем да си вземем пилета. Не, си толкова. Тя ще изсъкнеш слани и ще остължа. Али? Ще влезем още малко в играта. Сърци и такива. Естествено няма да ние сме не призовани. И така, благодаря ви за 7... Колче. Благодаря ви за 7 абоната. Много ви благодаря. Без вас тези 7 абоната ще да ги има вече в... И постоянно чувам някъде паяк. Сигурно в минута на нас не чух и скелет. Добре, май ще става нощ. Опа, много кравичка ли са? Не голяма крава. Кравът нещо пържоли. Така сега трябва да побързаме да се направим хлон. Бързо хлон. Не знаеш ли така пиши много? Ама не мога, че няма да си намукаш после ръцете да оправя, пък не мога да идиш си намукаш ръцете. Да ги намокра ти ще Абе, прави си ти прическа. Ама не мога, че ми сухи ръцете. И моите са сухи. Голем физион сме на дева. И малко от малко само ми оформи малко. Няма да имаме залегло хора. Как я правя? Добре, не ме наричайте читари. Малко дъж. Това ти си голем излук да е до него. Ти да ме не познаш те в колко майка да е. Дай, рано. И така вече ме Ида. Мале, какво правите, бе? Аз там тя. Аз откъде аз знам ли сега Аз сега виждам и какво да направя. виждаш, ето. Какво виждам? Нищо. Дай бе, род. Добре сега, гледай, нищо не виждам. И така. Не правя, нищо не виждам. Хора, сега ще си направим легло, но трябва да пуснем зомбис. Така. И така, сега ще спим. И така.
Добре, вече ще си направим холм. Навещер в атака. Правим холм. Хора, обръщайте към холм, като не бъде. Да, след това ще направя един. Докъдето не си извини, ще пратим. Няма да сега ще наваксам си епизодите. Тъй като имах 7 абоната, сега имам май 6 абоната, ако не се лъжа. Но, ако сега си върна... Ако не бяхте вие, нямаше да спра за тези 6 абоната. И продължавайте да се абонирате. И така. Ще идем сега да си направим чаркол. И така. Да, сега ще събера дърво за чаркол. Чакайте да... Да, точно ще имам за една каменна брава да събера малко дърво. И така. Емо. Да. Какво имаме, бе? И така, сега вече можем да съберем, да си направим светличко. И така. И така. Да си сложим врата да си сложим, врата да си сложим. Да. Кажи. Да, тя не престани, ще да изложа в YouTube. Ще се изложа заради вас двамата в YouTube. Бе, аз ви качвам редовно. Мислех даже да викам да влез, да му къпа на бъжите. Ма ти що се държиш така с мене? Като идиот. Добре, просто ли, че влез да фърлиш 5 камчета на мене и да застанеш така отдалече с макуча и ще правиш така. Бати идиота мръсен. Така, добре, преместих се от вас. Она Савия дойдохте при мен. Чува ли се? Да, чува се. Ще го кача това в YouTube. За какво си го Не дай да го качваш. Да, няма да го качвам. Бати, жената да... И аз викам... И хора, аре, обяснете ми сега. Бягам от тях да не ги слушате, а те нахално идват при мене. Казвам ми хора. Как ти го правил, бе? Не чувате. Какво искаш, бе? Добре, не мога да е Направо. от мене ме почапа толкова. Няма ли ти добре меса за топлер вече ти и да се удара една патерица. И да се удара една патерица, аз се спречвам. Взимаш ми репликата. Там долу имаше един Малко смешни неща. И така, тук ще спираме епизода. Само да сложим точка. И почвам с града.
Само тук. Бързо, че стана клипа 16 минути, бе. Сега. Това беше мен. Аз бях Влади. Вие бяхте моите гледачи. И се измервай. И чао.